Пчелари от цялата страна протестираха пред Министерския съвет в столицата. Повод за тяхното недоволство е използването на опасни за пчелите пестициди при пръскането в земеделската дейност. Повода е забрана на 3 опасни пестициди за пчелите, а и по повод на това, че България гласувала с въздържал се в Комисията по земеделие на Съвета на министрите и ние искаме сега, след една седмица, на 29-ти, когато ще има прегласуване, България да гласува против използването на тези пестициди. Натравянето на медоносните насекоми с пестициди е проблем, който от години преследва пчеларския сектор. Опитите ни пред Министерския съвет и Министерството на земеделието да се обърне с лице към нуждите на пчеларството са без резултат. А великият Айнщайн е казал: изчезнат ли пчелите, след 4 години изчезва и човечеството. Това е често срещан проблем. Бюрокрацията на областно и национално ниво на нас, пчеларите, е известна и точно за това сме излезли на този протест. Опасенията на пчеларите са, че дори законово да се спре използването на опасните пестициди в България, те ще бъдат внасяни по нелегален път. Изпитвам голяма тревога, защото получих известие и може би най-голямата новина в момента е, че във Варна са извършени днес растително-защитни мероприятия и са натурени пчели. Само за 2012 година заради пестицидите са измрели около 200 000 пчели у нас. Това е близо 20% от общия брой на медоносните насекоми в България. За да илюстрират нагледно сериозността на проблема, в центъра на протеста беше изложена пита с отровени пчели. Основното искане на протестиращите е да се наложи мораториум върху използването на опасните за пчелите пестициди при пръскането в земеделската дейност. От бранша искат още да се създаде нов отдел в Министерството на земеделието и храните, който да работи основно по проблемите в сектора.